Това е квартал Речица. Положението тук е такова от 2 години. След безкрайни обещания, след 7 официални откривания, 2 години сме на средата на изпълнението на проекта. Когато изпълнителя е избран за да обслужва партийни интереси и да пълни с изпълнението на проекта партийни каси, нещата се случват по този начин. Тук водният цикъл е дъвка, която се дъвче от 4 години и община Сливен тръгва да търси отговорност от ВиК, което няма абсолютно никакво отношение по изпълнението на проекта. Имат отношение хората, които избраха този изпълнител. А този изпълнител държи нашия град заложник на своите корпоративни интереси в последните 2 години.